Терминът «държава спонсор на тероризма» идва от правната система на Съединените американски щати. Той не съществува в правото на Европейския съюз, но съветник на президента Зеленски поиска точно това. И ние сме длъжни да реагираме. Изпълним ли неговото искане, постигането на мира ще е още по-трудно. А това точно е желанието на екстремистите – да няма мир, да няма възможности за преговори. Всички мостове да се изгорят и Украйна да бъде една постоянна кланица в свещения кръстоносен поход против Русия. И така, ако искате да назовете държавите спонсори на тероризма, нека го направим. Тогава имаме европейско спонсорство на израелския тероризъм в Палестина и спонсорство на Запада на терора на Саудитска Арабия в Йемен. В Сирия и Ирак имаме ислямска държава, която е продукт на френско, американско, британско, турско и на държавите от залива спонсорство. Имаме също десетилетие на подкрепено от дясното крило в САЩ тероризъм против кубинската революция, тероризмът на контрастите в Никарагуа, на отрядите на смъртта в Гватемала, Салвадор. Спомнете си Виетнам, Лаос, Камбоджа. Това бе терор след терора, ужас след ужаса. Няма нищо конструктивно в това почернялото гърне да нарече чайника черен. Ще започнете ли най-после да се справите с това, да се борите за мира и да сложите край на войната? Само до преди няколко дни щях да отговоря на този въпрос с някои от трафаретните отговори. Изтока срещу Запада, Евразия срещу НАТО, Русия срещу НАТО. Сега ще кажа направо така. Голямата цивилизационна битка е битката на Путинова Русия с цивилизацията. С цивилизацията като такава. Вижте, ако днес от дистанцията на времето някой ви каже, че Втората световна война се е водила между континенталната германска цивилизация и морската британска цивилизация, няма да се съгласи никой. Ще каже, водена е война между варварството на нацизма и цивилизацията. Точно така е в момента. Русия отдавна вече не е нито Евразия, нито Изтока. Тя в годините, в които Путин е президент от 2000-та година насам, успя да формира в себе си, с изключение на онези героични руснаци, които видяхме преди малко, една фантасмагорична маниакалност, чувство за величие, съединено до неотделимост с невероятна комплексираност от целия свят. Това е парадокс. Ние сме най-великите в света жертви на целия свят. Така мислят, такъв е манталитета на повечето руснаци в Путинова Русия. И в цивилизацията, на която те са жертва, се включват всички неща, които са присъщи на съвременната цивилизация. Правата на човека, глобалните съюзи, независимостта, суверенитета на народите, многопартийните демокрации. Всичко това е развала, джендаризъм, упадък. То е даже, ако щете, някакъв настъпващ към Русия Армагедон и най-вече, в най-последна сметка, цялата световна цивилизация е антирусия. Ами как, с каква цел го правят? Голямата цел на Путин не е Украйна. Голямата цел на Путин е да продължи до там, докъдето цивилизацията продължи да отстъпва. И поради тая причина аз никак не съм оптимист, че изведнъж сега ще настъпи някакъв мир. Ако цивилизацията, или ако щете Запада, отстъпи, Путин скоро ще разбере, дори да съкруши Украйна, че малко по-назапад някой му я е сервирал, за да го дразни, още по-назапад ще отиде, още по-назапад и колкото повече отстъпва цивилизацията, толкова повече този маниакален субект и тази маниакализирана страна ще продължи да настъпва. Това означава ли, че те трябва непременно да бъдат прибрани в Велика Русия? Това се нарича иредентизъм в политиката. Щом някъде извън границите ни живеят руснаци, трябва да ги приберем, ако трябва и с сила. Това казвам обаче само хипотетично. Разбира се, че историята на Украйна е много по-различна от историята на Русия или на Московията, както я наричат в историческите документи до началото, даже до средата на 17 век. Защото, собствено, първата държава, създадена на това евразийско пространство, на това бъдещо руско пространство, е собствено Киевската Русия, която е синтез
на шведските викинги или варяги или фряги с местните славянски племена. Подир това, подир тяхното покръстване в 900-те години и малко по-сетне, всъщност тази територия има съвършено различна история от тази на голямата или на Московската Русия, която по това време просто е пустиня. Това е една страна от различни княжества, която влиза в тъй наречената Уния с Полша и Литва, пребивава дълго време и историята и тече векове наред заедно. В край на краищата, вижте, самостоятелни субекти едва след Първата световна война са тези, които са били в тъй наречената Австро-Унгарска империя, но те имат много повече близост помежду си. След това Украина, тази територия, рускоязичната територия, се отделя от Полша, Литва и в края на краищата бива присвоена от Велика главната Русия. Главната вина е на руснаците. Главната вина е на руския лидер Елцин, който в Беловежката гора 1991 година подари Крим, подари Донбас на Украина. Това Хрущов още ги подари. Добре, но при разпада на Съветския съюз не трябваше ли Горбачов и Елцин да... Руснаците не си ли направиха сами това нещо? Руснаците си го направиха сами, но Путин 2014 година, това не е Путин от 1999. До 2007 година в Мюнхен той ги предупреди. Да, той ги предупреди, да. И 14-та тук имаше едно изпускане на Майдана. При това разширение на НАТО, при тази заплаха за руските граници, при това струпване на войски на Украина около границата на Русия, естествено тази година през феврари вече реакцията на Русия дойде. И аз също смятам, че мира е по-добрия вариант, но виждаме как Путин се разгърна в азиатски, нали, южноамерикански, африкански план и на всяка от тези срещи, включително и на вчерашната в Астана, той предлага сключване на мир с Украина. Нали? Т.е. предлага дори преговори Русия, Съединените щати до някъде да се спре. Предлага от позиция на силата мир или от позиция на слабата страна? От позиция на силата, естествено. Но вижда се, че и Русия, и Съединените щати ескалират войната. Факта, че Русия започна да използва средно-далечните си ракети едва сега, факта на реакцията на НАТО и Съединените щати, не, ние ще продължим да даваме оръжие и така нататък, това е ескалиране на войната и от двете страни и съсипване на Европа едновременно. Тук вече Европа като антируска не служи на Русия. Тук Европа или трябва да промени позицията си, или да изпадне изцяло в зависимостта си от Съединените щати и тотално съсипване на промишлеността. Видяхме, че за няколко месеца те съсипаха Германия, оттам нататък съсипват и другите страни, и най-вече Южна Европа, и най-вече страни като България, които зависят от износа за Германия, от производството на части за германски заводи, коли и така нататък, които сега се изнасят частично в Съединените щати, и нашия бизнес увисва. Аз не мога да разбера обаче защо немският бизнес мълчи при съсипването на Северен поток, защо нашия бизнес мълчи. Ние не виждаме... Значи, ние тук говорим, а ние сме коментатори. Къде са бизнесмените, които да кажат така не може, ние отиваме по дяволите? Къде са? Значи, първо, че не съм съгласен, с две неща не бях съгласен. Първо за Украина. Украина беше тръгнала по демократичен път. И най-вече в голями градове, защото аз често пътувам, имам приятели в Украина, най-вече в градове като Киев, като Львов и така нататък, хората бяха тръгнали по демократичен път. Това, че има фашизоидни извращения в Холандия, това до голяма степен, в Украина, това до голяма степен се дължи на факта, че на две неща. Първо, отношението на Сталин по време на
главно по време на войната и след войната. Говорите за Гладомора, Гладомор преди войната. Ужасни да. Неща съм виждал. 37-ма година, да. Ужасни неща е правил там. И второто нещо, това е вакуума, силовия вакуум, който Русия остава след разпадането на Русия. Така че няма начин, това е явна почва за всякакви такива неща да цъфтат. Но по принцип бавно Украина според мен се развиваше към демократичен път. Това, което не се споменава, е, че много от европейските държави са много доволни от бежанската вълна от украинци, защото имаше недостиг на евтина работна ръка в доста държавите, главно в Полша, където поляците се изселиха на острови в Америка. Що се казва за бизнеса? Къде е бизнеса? Немският бизнес много се обажда, но в момента той е заклеймен. Ако някой нещо каже, той е заклеймен. Така че в момента немският бизнес по съвсем друг начин. Тогава един конспиративен въпрос да ви задам. Да. В сила ли е така наречения канцлер пакт, който Германия поставя в положение на васал по отношение на щатите заради резултата от Втората световна война? Така да, ли? Да, това е така. Има канцлер пакт, неофициално. Да. Тоест Германия е длъжна да козирува винаги на Америка. Щом Германия все още окупирана държава. Германия и Япония все още са окупирани държави. Това е факт, който, исторически факт, който не трябва да го пренебрегваме. Но да се върнем на индустрията. Индустрията в момента в Германия прави нещо много разумно. Тя пасивно бойкотира политиката в Германия. Тя хлебарни, които могат да продължават да правят хляб, те затварят. Малки предприятия, които могат да продължават да съществуват, да се изместят на някъде производството, те затварят. И не затварят вечно, не закриват фирмата, те просто я закриват искате временно. Искате да кажете, че това е съзнателен бойкот на дребния и средния бизнес? Да. Бойкот германски? Да. Може, отидете по малките места в Германия, всеки ще ви го каже това и нещо. И това е опит за натиск върху правителството? Да. Определено. Даже, понеже наскоро възникнаха църковни недоразумения там във връзка с Полша и Украина, тази територия, Украина, е под юрисдикцията на Константинополската патриаршия до 1686 година, когато с тъй наречената грамма екдосиос се позволява поради екстрените обстоятелства в Константинопол киевския митрополит под юрисдикцията на Константинополския патриарх, да бъде ръкополаган в Москва, но да остава под юрисдикцията на Константинопол. В началото на 18 век Петър Велики чисто и просто присвоява Украинската църква под юрисдикцията на Константинопол. Хубаво, ама аз ви казвам, историята на Украина не е такава, каквато маргинала в историческото познание Владимир Владимирович Путин ни е представя. Ленин е бил, моля ви се, създал. Глупости, пълни глупости, разбира се. Аз ви казах накратко, с многоточие, историята на тая територия. Тя е съвършено сега различна. Вижте, когато казвам, че Русия е влязла в конфликт с цивилизацията, искам да ви кажа няколко неща, които са очевидни. Първо, в момента Русия не прилича на никоя друга съвременна държава. Това е олигархия, типична, азиатска, даже вавилонична олигархия. Тя се управлява от един самодържец и от неговите полукриминално забогатели, приятели от кагибиско време, които не просто живеят богато, те живеят кичозно богато, в някакви нероновски дворци, за които историческия Нерон не е и сънувал. Под тази олигархия руснаците, обикновените руснаци, живеят отпреди реформите на Столипин. Тоест, те са върнали почти в крепостното състояние. И всички тези същевременно са индоктринирани с маниакално самочувствие и невероятна комплексираност от света. Как да кажа така, православна страна ли е в момента Русия? Откакто православието бе взето на въоръжение от Путиновата политика, православната църква на Русия се превърна в някакъв особен синтез на великоимперско жречество и онова, което на църковен език се нарича прелест духовна. Вие знаете ли, например, че периодично около на самия Кремъл се събират опашки от хора,
които се покланят на изработена от някакъв си изборски клуб икона, на която е изобразен самия Йосиф Висарионович Стайн. Вие знаете ли, че в Руската православна църква е изключително разпространено сред тъй наречените техни вярващи миряни, тъй нареченото царебожничество, което е сектантски възглед, който чака края на света, световният есхатон, да настъпи с връщането на династията на Романовите. Това е, като прибавим към това, че Руската православна църква в момента извършва невероятна агресия извън своите предели. В Африка, например, в Александрийската патрия. Ще бъде крайно неприлично, ако следващата седмица, когато е 3 март, отново посланик Митрофанова и разни други започнат да се появяват на сцената, а българските политици им благодарят горещо за онова двукратно, може би, освобождение, онова от турско иго и онова, може би, даже от фашистско иго, макар че много по-скоро ние бяхме колония на Съветския съюз и на Русия. Аз лично смятам, че точно в този момент празнуването на 3 март или би трябвало да бъде бойкотирано от свободолюбивите български граждани, или на него да не бъдат допуснати каквито и да било представители на агресивна Русия. Но нашия национален празник от няколко години насам непрекъснато бива спохождан от руски пратеници, които, даже си спомням, че преди няколко години, или беше на 3 март ли особено, беше дойде руският патриарх Кирил, който даже се скара на българския премиер, на българския президент Румен Радев тогава, че видиш ли, споменал наред с освободителите руснаци, освободителите румънци, освободителите украинци, освободителите поляци и т.н. Това не е нашия национален празник. Сякаш след като на него допускаме гости, които да се държат агресивно към нас. Ние много се различаваме от изтока в смисъл на Русия, колкото и да не говорят, че сме братски, че сме общо православни и така нататък. Българският манталитет е синтез на близкоизточност и централноевропейскост поне от 1878 година. А инак, слава Богу, ние сме Запад и затова трябва много дълбоко да благодарим на онези политици, които успяха със своето мъжество да направят така, щото ние да станем и членове на Европейския съюз, и членове на НАТО, защото сега съдбата ни щеше да е много по-различна. Не мога да не спомена тук имената преди всичко на Иван Костов и на Петър. Американската външна политика има три стълба. Първият стълб е, че Америка е най-голямата сила в света. Вторият е, че двете Америки, Южна и Северна Америка, са неприкосновена територия. И третия, че Западна Европа никога не трябва да бъде приятел с Русия. Аз бях в Германия, когато Горбачов, Кол, Геншер, Бейкън, Митеран излезаха от този кораб на Малта. И първото интервю, което Геншер даде по немската централна телевизия, журналиста го попита каква е цената на падането на Берлинската стена. И той отговори, няма да има разширяване на НАТО на изток. Ние, не българите, западния свят, ние си нарушихме всички обещания. Аз съм много против война, аз съм пацифист и в никакъв случай не одобрявам това, което Путин започна да прави. Но ние ръчкаме огъня и ние започнахме това нещо. Ние не подписахме, западния свят не продължи договорите за ядрено обезоръжаване. Ние започнахме с тези неща да разширяваме НАТО и така нататък. Това беше огромна грешка, но тази грешка не е грешка от недомислене, тази грешка е инсценирана грешка от американската политика. 178 народни представители от СДС, днес Реформаторски блок, БСП, ДПС и НДСВ извършиха без свян едно огромно национално предателство. Специално за заседанието в парламента бяха поканени и дойдоха външният министър Соломон Паси и министърът на отбраната по това време Николай Свинаров. В резултат на парламентарното решение са унищожени и още ракетите 9К-52 Луна, 9К-714 ОК, Р-400, познат като SS-23 Spider, 9R-117, 9K-72 Скът,
R-300 Елбрус, СС плюс десетки ракети, вариант Скът. През август 2002 година в завод Ивайло в Велико Търново започва нарязването на ракетите носители. Последните от комплексите СС-23, Скът и Фрок са унищожени на 19 септември 2002 година, а на 26 септември на полигона Змеево, пред погледа на американския посланник Пърдю, е взривена и последната бойна глава на ракетите СС-23. Ето какво заявява радостният Соломон Паси след гласуването на тази позорна декларация през зимата на 2001 година. Аз ви уверявам, че България никога не е била по-близо до членството си в НАТО, отколкото днес. Днес мнозина българи съжаляват, че не се намери сила, която да спре еврейна Соломон Паси по пътя му към Софийското летище, откъдето отлетя за Вашингтон, за да уведоми господарите, че България ще унищожи своите СС-23, щом такова е желанието на САЩ и Турция. България стана член на НАТО. Ето една много малка част от резултата за въоръжените ни сили от членството ни в НАТО, без да измерваме финансовите и човешките загуби за страната ни. През 1990 година сухопътни войски на българската армия разполагат с 2000 танка. Днес броят на танковете в експлоатация наброява 80. През 1990 година военно-въздушните сили имат на разположение над 300 модерни бойни самолета. Днес броят на бойните самолети, които са в експлоатация, е около 10. През 1990 година военно-морските ни сили разполагат с 4 подводници. Днес разполагаме с 0. През 1990 година числеността на българската армия бе 150 000 души. Днес, според правителствените планове, до края на 2014 година българската армия трябва да наброява 27 000 души, или наполовина от броя на полицаите в България. Ето как ще изглежда армията ни към края на 2014 година. Сухопътните войски ще наброяват 14 310 души. Военно-въздушните сили ще наброяват 6750 души. Военно-морските сили 3510. Съвместното командване, щабно-логистичните части 2430 души. За този ужасен упадък на българската армия можем спокойно да благодарим на САЩ, Турция и националните предатели, управлявали България през последните 25 години. Същите, които днес отново ще искат вашето доверие. Слушам цялостната медийна среда в България в последните седмици, пък и месеци. Има някаква инфантилна радост от живота като такъв. И с изключение, може би, на няколко ключови политици, на пълно място, разбира се, това е президента. Също така бих казал и генерал Янев. Т.е. хора, които са професионалисти и знаят за какво става дума. Всички останали, общо взето, не си дават сметка, че си играят с огъня. Ситуацията е изключително опасна. Защото чухме и думите на Байдън. Нека да ги припомним. Не е нужно Байдън да ми отваря очите. Някой му го е казал, нали да, така? Да, естествено, да. Нещата са много сериозни. От момента на обявяване на частична мобилизация в Русия, там така наречената специална военна операция приключи. Това означаваше, че беше даден знак, че се върви към истинска война и ескалация на конфликта. Рано или късно, не дай Боже, той може да засмучи всички източноевропейски държави, в това число и нас, след това и цяла Европа, а след това и света. И какво трябва да направим? Президент Радев днес каза, не искам някой да въвлича България в конфликта. Военните много добре знаят за какво става дума. За разлика от тия момчета с инфантилен блясък в очите, те знаят какво е изпепелена плът. Чии майки ще пратят на фронта? Искам да попитам. Част от ЕРВАП евроатлантиците тук в България. Искам първо тях да ги видя. Но те ще се скрият като мишки, както цял живот са го правили. И някой друг ще обира парсата. Нас бавно, но сигурно ни вкарат в украинското блато. Отначало на част по лъжичка. Само малко оръжие ще даваме, само малко подкрепа ще даваме. Ето, няма ли българско вкарат... оръжие в Украина? Моле? Няма ли българско оръжие в Украина? Основното стрелково оръжие там е българско.
Как е стигнало? През трети страни? Ми не мога да докладвам как, но очевидно е стигнал. Има си начин. Ама да. Сега ето Демократична България, ГЕРБ също така искат официално да изпращаме оръжие за Украйна. Продължаваме промяната, казаха, ще го гласуваме, стига да видим как е написано. Искат да станат легитимна цел. Това ли искат? Има известна разлика между това да си неприятелска държава и да си военен противник. Едно време така са обявявали символична война на Америка и на Англия, не знам дали знаете. Тя била символична, само е така. От евроатлантическа солидарност тогава се е наричала солидарност с нашите съюзници от тристранния пакт. Германия, Италия и така нататък, Япония. Резултат е сринатата София. След 61-ва година имало ли е по-голяма опасност? Не случайно правя този паралел. Според мен е не, тъй като 61-ва година след Карибската криза се въвежда така наречената червена линия между Кремъл и Белия дом. Има винаги една совалка под повърхността между центровите взимащи решения. Дават си сметка много добре и двете страни, че това е игра на бръснача и се отдръпват. Съзнателно се отдръпват от нея и общо взето си дават битка в трети страни, така наречените прокси войни. Израелско-арабските войни, африканските войни, до Китай и така нататък. Но никога не са си позволявали това, което сега се случва. В никакъв случай не трябва да влизаме в една чужда за нас война. Днеска разбрах, че президента Радев изрично е подчертал, че това общо взето ще бъде мисията му на живота му в някакъв смисъл. И мисля, че това трябва да бъде мисията на всеки отговорен, милеещ за България български политик в момента. Какъв е български интерес в тази война? Искам да попитам. А резултатът от нея може да бъде изпепелена страна. Буквално. Бреде, но тази декларация Украина в НАТО, всички си даваме сметка, че не може да се случи много бързо Украина в НАТО и Украина няма в НАТО, да влезе в НАТО, това е повече от ясно. Даже еврокомисаря, кой беше там, забравих му фамилията, изрично заяви, точно че така. Докато има война, това, но това са така наречените за пред публиката жестове на морална и политическа подкрепа на Украина в конфликта и с Русия. Нещата могат да станат много сериозни и да ескалират, когато ако се започне истинска война. Това действително в момента там е само конфликт, както казват военните, с ниска и средна интензивност. Но нито ти партиите по принцип имат за задача да представляват интересите на определени групи от хора. Ако те не представляват интересите на тези групи от хора, значи те са непотребни. Партиите не съществуват заради самите себе си. Могат ли да го поискат от нас? Изпратете жива сила. От доброволческите батальони до доброзорлен натикване в окопите в Донбас има само една крачка. Тогава каква трябва да бъде позицията ни? Никакво участие в тази война, това не е наша война. Президента Радев каза, трябва да има работещ парламент. Как би изглеждал? Вие казахте явно с третият мандат, а не само вие, много анализатори. Мисля, че в момента пред нас се разиграва водевил в три действия, буквално, театрален, за да покажат компромис, консенсус и така нататък. Предполагам, че и първи и втори мандат, и този на ГЕРБ, и този на Продължаваме промяната ще бъдат безуспешни. През това време ще се точи много време. Обърнете обаче внимание. В края на този месец, началото на следващия, на 8 ноември, в щатите има много важни избори. И резултатът може да бъде, че законодателната власт в Съединените щати ще бъде в ръцете на републиканците, които имат друго отношение по отношение въобще войната в Украина. И тогава някои наши фактори тук ще запеят друга песен. А тези наши фактори доколко са подвластни? Много подвластни. Има ли натиск, професоре, и то усезаем за съставяне на евроатлантическо мнозинство? Ама всички казват не. И от ГЕРБ, и от Продължаваме промяната, и чухте днес на пресконференцията. Демагогията е първо условие на политиката. Оставаше па да ви кажа да. А иначе ще бъде някаква форма на политически бушон. Едно импотентно политическо същество, което нищо като нещо, т.е. експертно правителство, правителство на националното спасение или там, както ще го наречете, каквито искате прилагателни, зад което ще се скрият отговорността на всичките основни политически сили и ще изпълним изискването на големия брат. Имаме действащ парламент, имаме действащо правителство. От мен основната задача е хем от една страна да не се смръзат с електората, защото той ще им трябва за другите следващите фарсови избори, които да са те. От друга страна трябва да изпълнят и така се каже, нашите задължения по евроатлантическа линия. Основното нещо, което трябва да бъде, това е истинската червена линия. Кой от българските политици ще поеме отговорността да праща български момчета да умират в Украина? Искам да го видя. Това трябва да се каже, но партиите мълчат да втори път. Те мълчат, разбира се. Те ще се опитат да си измият ръцете. Ще обявяваме символична война. Ще изпълняваме евроатлантически задължения и така нататък. Искам да видя кой ще прати хора в Украина да умират. Членки на Варшавския договор, по линия на тогавашното разделение на труда. България е най-големият производител на боеприпаси, които в момента, кой знае защо, удивително са на украинския фронт.
То отдавна се знае за това. Да, така че ние произвеждаме стрелково оръжие, ние произвеждаме боеприпаси и за стрелково оръжие, и за гаубици, и за танкове, и за самоходни артилерийски установки. Така че ние вече сме там. Въпросът е да не сме там вече директно като страна. Защото едно е да си играеш на война, друго е да усетиш войната. Парите. Вижте, ние сме една зависима страна. Това е публична тайна. Не е нужно да ни дават или да ни дадат средства. Ние сме първо на задължнала страна. Вие знаете много добре, вашия събеседник предишния можеше примерно да обясни как взимаха по 1 милион на ден. Толкова бяха кредитите по едно време. 500 милиона. Ние сме страна, която нищо не произвежда. И в този смисъл ние живеем на кредит. Представете си, че кредиторът си поиска парите, ще ни ипотекират с парцарите. Така че има лостове. Ние в момента нямаме техника. Знаете в какво състояние е материалната база. Знаете колко всъщност годни самолети има, които могат да изпълняват тия функции. Мисля, че два. Това да. Са ни казвали тук, ако да. Е истина. Имайте предвид, че тази страна имаше 300 самолета преди 30 години. 300. Няма грешка в произношението. В момента имаме два. Може би с тези два ще оплашим руснаците силно. Аз не съм член на БСП, не участвам в политиката от поне година, година и половина и нямам никакво намерение да участвам и занапред. Да, ма виждате какво се случва в левицата, нали така? Виждам какво се случва и бих задал въпроса, това левица ли е? А, ми вие не изгоберете. Левица ли е? Значи в най-сиромашката, вижте, аз това го наричам българския парадокс. Най-сиромашката страна в Европейския съюз, с над 60% от населението, което е под официалната черта на бедността по европейските стандарти, това теоретично означава, че това е социалната база за, може би, най-голямата политическа сила в България. Тази партия, която твърди, че представлява тези интереси. Резултатът е точно обратни. Значи аз, когато бях кандидат за депутат, 2017 година от гражданската квота на БСП, БСП имаше без малко 1 милион гласа. 950 хиляди или 960 хиляди. В момента са 168 хиляди или нещо от този род. И натам му казват, че няма проблем в системата. Има, разбира се. Това показва, че тази политическа сила не представлява автентичните интереси на тези, които твърди, че представлява. А кой открадна гласовете според вас на БСП? Те казват, че сега български възход, защото президента иска да ни удари. Не случайно ви зададах преди малко този въпрос. Когато не искате да свършите нещо, имате оправдание. Имате оправдание. Не, вижте. Истината е проста. Хората отказаха да ходят да гласуват. Да, действително има и дисперсия на гласовете, но истината е, че хората, които привиждаха в БСП своята политическата сила, която представлява техните интереси, просто престанаха да ходят да гласуват. Това е истината. То това е основен проблем. Това е основен проблем въобще за партиите българските. Точно така, не става защото просто за БСП. Защото с тези смешни етикети, десни, леви, консервативни и така нататък, още при 30 години този пасианс беше нареден от покойния Луканов, за да играе този цирк, вече фарсов цирк, вече 30 години. Така че това, което трябва да кажем ясно е, че българската политическа система е изначално, тя всъщност е умряла, но още не го знае. Тя живее активен загробен живот. Кой ви е казал, че трябва да има решение? Аз не знам, това е инфантилно очакване, че всеки проблем имал решение и трябва да завърши с хепи енд. Какво? Ами ще приключи. Това е част от цялата гнила система, която беше установена преди 30 години и която върви към своята смърт. Тогава говорим за нова конституция ли? Не е проблем. За нова форма на управление ли? Конституцията ни е много добра. Първо, две трети от нашите политици не са е чели никога. И второ, те се отнасят за дълбоко презрение към правото. Не са е чели. Но естествено ще сменят. Това е много голяма като обем конституцията. Това е интелектуално усилие за тях. Има силни авторитарни нагласи. Огромна част от населението инфантилно очаква, че силният крали Марко ще отмени земното претегляне и ще ги накара всички да летат като гълъбици. Това беше проектирано, както си спомните, по отношение на царя, след това по отношение на неговия бодигард, после по отношение даже на Слави Трифонов, сега по отношение на президента Радев. Да, президента. Да, че някаква личност ще отмени закономерности. Не, няма да отмени закономерности. И това трябва да го разберат нашите хора, че сложните проблеми не се решават по прост начин. От простото изпростяването има една крачка ние сме направили. Още преди 3 години или 4. Там пише абревиатурата и пише така Българска социалистическа партия. Миначе да стане това. Българска, да стане социалистическа и да стане партия. На думи звучи много, много лесно, но действителността е коренно различна. Не е проблема само в ръководството. Там има системен проблем, който те не го разбират. Какво представлява социализъм в България в началото на 21 век, 22 година? Кои социални групи представлява БСП? Как е възможно БСП примерно да представлява дребния и средния бизнес? Това е партия на тюрлиги вече ли? Крайна сметка социален. Българските политически партии не могат да отговорят на елементарния, но най-важен демаскираш въпрос. Чии интереси на коя социална група вие представлявате? Те използват едно тъповато клише. Ние представляваме интересите на хората. Оставаше на маймуните представлявате интересите.
Аз не видях един да излезе и да каже как е възможно избирателният ни корпус, съгласно данните на ЦИК, да е 6 милиона и 900 хиляди човека, а пък днес и излезе и каза, че българското население барабар с котките е 6 милиона и 500 хиляди. Ама нали видяхте кога се случи? Ден след вота? Естествено, че след вота, защото ние ще поставим под въпрос какво точно избираме. Въобще в историята няма такова нещо като трябва. И какво? Тази територия, благодатна земя, е хранила други народи. Нищо чудно. Натам ли вървим толкова песимистично? Ами, ние сме най-бързо умиращия народ в света, съгласно данните на ООН. Кой ви е гарантирал светло бъдеще? И защо? Та е едва ли не наивна детска вяра, че някой ще се погрижи за нас. Няма кой друг, освен ние самите. Ми, ние не се грижим за нас. И ми следователно, какво следва? Когато не мога да се грижи само за себе си. Хората са отвратени. О, те са били отвратили. Ми, като са отвратили, тогава ще имат това управление, което имат. Това е положението. Не стига, че им живеем, пък ще им гласуваме. Ми като ще им гласувате, ще имате този скотски живот, който имат. И какво влизаме ли сега? Правителство ще има, то ще бъде трудно направено, то ще бъде направено с политическите номера, за които ви казах, по всяка вероятност, пак винаги, разбира се, има процентна сигурност. Колко време ще изкара е съвършено друг въпрос и той зависи, слава Богу, не от българите. С обявяване на референдумите и присъединяването вече евентуално към Руската федерация, правилата стават съвсем други и се развръзват ръцете на Русия. Първо, доста неща се промениха, но и нищо не се промени. И да, това се очакваше. Значи, първо, хората, които следят каналите в Русия, колкото да се опитват да ги затъмняват, са наясно, че такава мобилизация се подготвяше. Второ, преди 10 дена Дугин в негово съобщение имаше една доста дълга статия, в която разясняваше много ясно, че тази офанзива, която в момента е предприета за контранастъпление на Украина, всъщност е нападение срещу Русия, а не само възвръщане на територии. Беше повече от ясно, че това ще се случи. Имаме дело с варварска и страшна сила. Имаме работа с варварска, ужасна сила. Вече няма правила. Ние сме в съвсем различна фаза на глобална конфронтация. И трябва да осъзнаем, че трудно може да разрешим тази криза с меки преговори. Трябва да сме силни. Трябва да победим. Трябва да мобилизираме цялото ни общество. Много им се смяхме. На Байден, който не е на себе си, на Зеленски, който е наркоман, но Западът ни атакува много грубо, а понякога и ефективно и болезнено. Наркоман и старец, съобщуващ духове, е фасада. За това стои желязната сила на англосаксонската и натовската цивилизация. Запада, либерализма, глобализма. Това е резултат от последните 500 години от тяхната история. Те отстояват своята напълно фалшива и напълно нечовешка идея, но най-важното е, че ние изобщо нямаме място в техния свят. Трябва да осъзнаем, че не можем да постигнем компромис с тази ужасна, тъмна, жестока сила. Трябва да бъдем мобилизирани за тази фундаментална конфронтация, за да спасим Русия, човечеството и света, в крайна сметка. Русия е последният чист генетичен басейн на бялата раса. Това нещо в голяма степен не се харесва на световните елити, които работят за едно смесване, за един друг начин на възпитаване на хората и на децата, в политиките джендърските, за които сме говорили, в разрушаване на моралните устои, на устоите на семейството. Тоест тези неща, които са много силно изявени в тези региони, трябва да бъдат по някакъв начин премахнати и размити. А ако не може, да бъдат парчетосани и с отнет суверен, както преди малко споменах. Тоест думата свещена е много правилна, защото славяните, ние сме православен народ и вярваме в доброто. Вярваме в това, като ти ударят едната буза, да си дадеш другата. И затова в такъв смисъл войната е свещена, защото тя е за запазване на семейните ценности, за запазване на възпитанието на децата ни, че семейството се състои от един мъж, една жена и неговите деца, а не от двама родители и повече или от един пол. Всичките тези неща са обединени в тази дума свещено, защото това е нещо свещено за нашите народи. И не виждам какъв е проблема в тази дума. Аз го обясних в началото с
Ние сме славяни, братя, и ние сме тези, които трябва да помирим нашите братя, а не чужди хора да се намесват, които имат съвсем други мотиви. Русия води странна война в Украина. Всъщност това не е война, в истински смисъл на тази дума. На 6-я месец от започването на така наречената специална военна операция, противоречие с всякакви учебници и военни правила, не е унищожена и украинската инфраструктура, не е унищожена и украинската комуникационна инфраструктура, не е унищожена украинската енергийна инфраструктура. Русия изправно доставя нефт и газ на Украина. Някакви олигархични, неясни с какъв мандат субекти, да речем като Абрамович, участват в преговори, неясно по какъв начин, като тези в Истанбул, ако се спомните. Никой не дава обяснение за това. Не е ясно по каква логика, при положение, че имате 5 милиона под оръжие в момента, контракти в армията, в службите за сигурност, в Росгвардията, в Министерството на извънредни ситуации и така нататък. Имате 1 милион души, които са в момента контрактници в руската армия. Вие обявявате мобилизация и вкарвате 300 000 човека, които ги вкарате едва ли не на първа линия в Украина. То някой цели социален конфликт вътре в Русия. И това са среди вътре. Естествено, това е повече от ясно. Някой иска Русия да претърпи болезнено, но ограничено военно поражение, което да доведе буквално като Бигфордов шнур до взривяване на социалните пластове вътре, и вече има такова нагнетено голямо напрежение в руското общество. Било свързано с мобилизацията, било с огромното неудовлетворение от начина, по който се водят още военните действия в Украина, било поради ограниченията икономически и всякакви други, създаването на ситуация, която много напомня на 16-17 година, която беше ликвидирана Руската империя. Под, разбира се, абсолютно благите и на пръв поглед, как да кажа аз, справедливи искания за хляб, земя, мир. По този начин, разбира се, да се, в крайна сметка, идеята каква е, тя много просто е ясна. Руската олигархично управляваща върхушка никога няма да отиде срещу собствения си интерес. Това е типична компрадорска върхушка, както сме учили на страните от третия свят, която е тясно икономически и суровинно свързана с Запада, и поради тази причина тя не може да води война с Запада. По определение. А тя е на власт в Русия. Или поне частично на власт в Русия. Да. Следователно, мисля, че по-голямата битка се води на Стария площад, а не в Красния лиман. Китай е далеч по-затворено, що във всяко едно отношение. Но се направиха опити, както забелязвате с този анонс, който беше направен точно в най-добрите традиции на психическата война, за военния преврат срещу Си Цзинпин, че той бил поставен под арест и така нататък. Тези хора очевидно не си дават сметка, че все пак има хора с акъла си. Си Цзинпин е част от военната върхушка на Китай. Той е действащ генерал от Китайската народно-освободителна армия. Цялата му негова биографична кариера е кариера на военен, който едновременно с това развива и своята партийна кариера като такъв. Той е представител на Китайската народно-освободителна армия в висшите сфери на властта в Китай. Не може Китайската народно-освободителна армия да свали собствения си представител. Това е повече от ясно. Ясно е коя е целта. Наближава конгрес, драматичен конгрес, който, ако той застане за трети път председател на Китайската компартия и генерален секретар на Китайската компартия, това означава, че Китай ще продължи курса си на обособяване и еманципация от западното ядро, което ще стане, очевидно ще се изостри отношенията и в Южно-Китайско море. Тайван е само един на причините. Ще се върви към съюза с Русия, който практически съществува. И разбира се, това означава, че вътрешната пета колона, далеч по-мощна и богата от руската, така наречените китайски комсомолци, както ги нарича известни Китай Избавилов, т.е. върхушката икономическа, военна, основно икономическа, политическа, до някъде в службите за сигурност, което е свързано основно с Съединените щати и с Запада. Това са от крайбрежните райони от Южен Китай. Очевидно, че тя ще загуби тая битка. Следователно, основната битка се води, грубо казано, не на линията на фронта, а вътре фронта в съответните страни. Но отвън наблюдаваме един разлом в световната конструкция. Създаване на... Ние сме една земя, но на два свята се разделяме. Абсолютно вярно, да. Да, точно така е. За това всъщност се правят тези опити за, как да се кажа, за внасяне на дисбаланс срещу силите, които са в състояние да поставят под въпрос до сегашния световен ред. Това е повече от ясно, защото очевидно е, че Запада в сегашния му вид,
като под Запада се разбира Североатлантическото ядро, още по-ясно това е Северна Америка, и част от Западна Европа, ако трябва да е съвършено точно. Британия преди всичко, да, може би Нидерландия до някъде. Във всичките тези случаи очевидно се върви към преконфигурация за едните, за да спрат процеса на разпадането на еднополярното господство, за другите да ликвидират този ред, който сега съществуваше на еднолично господство на Съединените щати, по-скоро на финансово-олигархическите върхушки, които са избрали за, както се казва, за място за преживяване и адресна регистрация в Съединените щати. Та във всичките тези случаи всъщност каква е американската стратегия? Очевидно да не се допусне двете сили, Русия и Китай, да се еманципират, защото това означава загуба на Евразия. Автоматически, веднага, на секундата. От друга страна, това, как може да се случи това? При положение, че в абсолютно изражение ресурсите на световния хегемон слабват, това той го правеше няколко пъти до сега, отлагаше тази задача, вместо да се занимава с, грубо казвам, с дълбоки вътрешно реформи на изключително болното американско общество. Те са се научили да се изнасят проблемите на мъка и за сметка на света да осъществяват, така се каже, своето оцеляване. Така беше Първата световна война, така беше Втората световна война. Така стана след разпадането, разпаднатия Съветския съюз, като те си отложиха системните проблеми, като буквално погълнаха и разкостиха Източна Европа и бившия Съветски съюз. Тоест гарантираха се едно 30 годишно отлагане, така се каже, на терминалните проблеми. Сега те идват отново. И какво направиха? Те просто в момента разкостват Европа. В целия свят правителствата са така направени, че да са коалиционни, за да могат да бъдат сваляни бързо, да могат да бъдат манипулирани. Вижте какво става в Англия за 6 години 5 правителства. Вижте какво става при нас. Цялата идея на задкулисието, което прави всички тези неща и с икономиката, и с храните, и с COVID-епидемията, и с войните, е да се стигне до там, че хората сами да искат да имат едно глобално правителство. Да кажат, ето, нашите не се справят, дайте сега да ни управляват отвън. А ние, българите, сме царе на това нещо, сега някой отвънка да ни оправя, и това ще е добре дошло за тях. Президентска република в никакъв случай не е подходяща за България. България е малка държава, не би работила добре. И тук трябва да си зададем един въпрос. Вие може ли да си представите Бойко Борисов да е президент на държавата? Един сатрап, който ще управлява абсолютно еднолично от позиция на силата и на силова групировка. Тоест, не може да се мисли по този начин, защото вижте какво става в момента. Наистина, ако идем на избори за президент и Бойко Борисов спечели най-много хора, какво правим? Управлява ни 5 години или 4, там колкото му е мандат. Тоест, това са едно огромно бесилие. Виждаме тези така наречени дърдорковци по основните медии, които непрекъснато говорят едни и същи мантри. И аз съм се запитвал, дали някой им ги казва тези неща, или просто един казва нещо и всички почват да го повтарят. Но извода е друг. Те сами вече са си повярвали на мантрите, които се повтарят в медиите постоянно. И затова виждаме едно такова еднакво бъбриво говорено от всички коментатори и си печелят изборите от неясни финансирания през фондации и НПО-та. За да могат да получават пари от тия фондации и НПО-та, на тях им се казва какво да правят. Тоест, те не гледат български интерес, а гледат тяхния как да оцеляват политически. Виждаме му лицето на техния лидер, как е посърнал от всякъде, защото колкото и да се повтаря мантрата, че изборите струват 100 милиона и че не може да се продължава така и че няма да доведе до нищо, напротив, ще доведе до нещо. Сега трябва да извадат 1 милион и 116 хиляди души от листите за следващите избори, които, ако те се надяваха, че ще управляват 4 години, имаха, нали, време да усребрат всичко това, което правят. Но при положение, че изборите ще са след 45 дена или 2 месеца, както се вижда от цялата тази история, тези 1 116 000 като се извадат, когато тогава се види, че примерно се дигнем на 65-70% негласуващи, наистина ще почне разговор за нова политическа система. И пак тези дърдорковци същите казват, да, трябва да се промени политическата система, но те предлагат президентска република. Другото е монархия, теокрация, т.е. това, което виждаме в Иран и в Ватикана. Т.е. хората трябва много добре да мислят какво искаме. Ние искаме да сме една парламентарна демокрация и ние се борим за парламентарната демокрация. И тук има нещо изключително важно, което трябва да се смеси с много неща. Значи, ето сега в момента са се събрали да обсъждат цени за изкупуване на газа в Европа.
Това е стъпка към федерализация, от която лека по лека се прокрадва и ние щем не щем трябва да станем част от една такава държава. Хората трябва да знаят, че представителната демокрация или тази, за която аз години наред говоря, пряката демокрация, е вид държавно управление, а не вид европейско или някаква структура натовско управление. Тоест изключително важно е тук в момента борбата за това да отстояваме интересите на парламентарната държава. В Европейския парламент започна една изключително важна тема, която се неглижира в момента и хората и анализаторите въобще не искат да навлизат в нея. Това е дефиницията на терорист. Терорист е човек, който не принадлежи на държава. Тоест, войните се обявяват между държави, а тези, които водят военни действия, но не са държави и не представляват държави, те са терористи. Това нещо от доста време, 30 години и повече, се върти, като започнаха с взривовете по самолетите, че това е терористичен акт с политическа идея. И това нещо започна да навлиза съвсем така в ежедневния ни речник, че има и държави-терористи. Не, няма държави-терористи и няма спонсориране на държави-терористи. Това, към което върви света, е да няма ясни международни правни норми и закони, които да се спазват, а да има някакви правила, които да се налагат от силния на деня. И дори силния на деня в дадени случаи си нарушава собствените правила, когато му изнася. Тоест, това отново замазване на очите на хората трябва да престане и след този конфликт, който вероятно ще свърши в Трета световна война, след него ще дойде един нов световен ред, в който се надявам да нямаме едно правителство глобално, а да имаме многополярен модел на много държави, които да направят така, че да имаме международни закони, които да се спазват. Казахте, чакайте, казахте, който вероятно ще завърши в Трета световна война. След нея. За мен това е неизбежно. Света се разделя на две. Имаме нова желязна завеса, която не е между Русия и Европа, а имаме нова желязна завеса между Запада, колективния, глобалния, както искате го наричайте, и останалите. Те сами си го наричат The West and the Rest. Проблема е, че The Rest притежават огромната част от природните ресурси и хранителни ресурси и че при всички случаи те ще бъдат победителите и в тази битка, която в момента се очертава, ние сме, за съжаление, на губещата страна. Сега от Съединените американски щати не мислят като вас по отношение на Трета световна война. Почти не допускат този вариант, макар че... Да, добре, понеже 2-3 теми зачекнахте. Дайте да говорим за Русия и за разпад. Значи, да. Вече има данни за 200 години колко пари Англия е изсмукала от Индия. 43 трилион. После чудим, що тая малка държава е толкова богата. Защо пренебрегваме това, че всъщност, когато се разпадна Съветския съюз, тези територии бяха подложени на такъв вид изсмукване? Да. Казвате, Елцин гузна съвест, нека да сме реалисти. Има документални филми, има история, вие сте историк и тия неща би трябвало да ги следите. Путин е бил единственият човек, който е можел да се справя с проблемите. Който не се е напивал, който не се е огъвал, който не се е продавал. Справил се е с всички кризи, които са му били поднесени. И дори когато стана министър-председател, Медведев не можеше да се справя, Путин отиваше да решава проблемите. И въобще не съм путинист и не искам да мислите, че му симпатизирам, но това са фактите. Историческите факти. Тоест, този човек успя в това време да консолидира страната, да премахне корупцията. Това, което, пак да се върнем към какво ни казва Нидерландия. Тя ни казва, вие сте корумпирана държава и няма да влезете докато сте така. Докато не си оправите корупцията и докато не си смените главния прокурор и начина по който държавата оперира. Но да се върнем на това, което изговорихте и за Жириновски. Няма как тези неправди да не се изправят в един момент. И се замислете на още нещо. Ако ние бяхме някаква много силна държава с голяма армия и в момента тормозят българите в Македония, какво можеше да се случи? Да направим една специална военна операция в Македония? Дигате вежда, а вие сте много добре запознат с тази цялата история. Въпроса задавате или сам си отговаряте? Задавам въпроса. Тези неправди ще се изправят в един момент. Косово ще стане част от Сърбия. Тоест имате аргументи, с които оправдавате действията на Путин в Украина. Колкото и с всякакви такива правила и международни решения от позиция на силата, нещо някой да бъде принуден,
историята изправя винаги нещата в правилната насока. Първото нещо. Follow the money. Следете парите. Европейския съюз тръгна да прави споразумения с Украина за безмитна търговия. В същото време Украина има също споразумение с Русия. Това е задна врата през Европа да влизат стоки в Русия. И Лавров неведнъж е повдигал тази тема и е говорил по тези неща. Оттам тръгнаха нещата. После се започна с Майдана, после се пристигна до Крим и вече почнаха и бомбардировките и ескалира. Но всъщност това е едно от първите неща, което запали искрата между Украина, Русия и Европейския съюз. Да се заблуждаваме начина по който Ердоган управлява. Сам го казахте, раздават се контракти на близките хора. Но не само това. Виждате какво стана и след опита за атентат срещу него. Видяхте чистката, видяхте колко хора изчезнаха, какво се случи, как се помете всякаква опозиция и всичко. А Ердоган играе една игра на ръба на бръснача и рано или късно, ако се хлъзне, ще бъде разцепен на две. На него му предстоят избори и той затова е готов на всичките тези неща, които прави. Но няма как да продължи тази игра, да е и с Запада, и с НАТО, и в същото време да е добре с Русия. В момента течат процеси, в които Германия застава зад Турция с конфликта, който имат с Гърция, а Русия застава зад Гърция. Това са две наши съседни държави, които ако гледаме реално икономиката, едните са задлъжняли до безобразие и другите икономиката им за нищо не става. От днеска данни 83% има инфлацията за миналия месец в Турция, а в същото време харчат милиарди за въоръжаване. Това нещо, ако се разпали и избухне до нас, няма как да не ни запали и нас. Мога ли да кажа така? Путин спаси Ердоган с информацията, която му подари за военния преврат преди години, а сега Ердоган спасява Путин. Не спасява Путин, а продължава да се спасява сам, защото ако той не прави тези неща, които прави, няма да бъде преизбран на следващите избори. Тази цялата история преди два дена Путин каза, ще отвориме газов хъб в Турция и Ердоган минути след това изказване казва, почваме от утре да го строим едва ли не. Какво говори? Пак наливане на пари на неговите хора, за да бъде преизбран. Тоест всяка една негова стъпка е как да бъде преизбран и после с методите на тези силови организации около него да си държи властта до безобразие. А нашите политици Орешарски и Борисов именно за да бъдат харесани и избрани от Съединените американски щати, ликвидираха Турски поток, ликвидираха, т.е. Български поток, ликвидират в движение АЕЦ Белене и вместо ние да изнасяме електроенергия, ние ще внасяме те първа. Вместо ние, както каза доктор Якимова, да прокараме газовия поток през България и да бъдем ние хъба, е Турция. Тоест, нашите хора какви са? При едно ново управление, което подгони всички тези политици за техните решения, вместо да минават 64 милиарда кубически метра газ с 4 тръби през България за Европа, сега през Турция ще минават 32 ли, колко нещо от този сорт. Силата на Сибир ще се започне да се строи много скоро и това, което Русия загуби в Европа, ще тръгне към Китай. Тоест там загубите са много минимални за Русия от това, което ще се случи. Тоест, споменахте реакторите. Защо нарезаха реакторите, като ги спряха? Малките реактори. Трети, четвърти говорите и първи и втори. Така, те са нарезани, за да не могат да бъдат пуснати. Не бяха консервирани, за да може един ден, ако нещо стане, било то мини ледников период, било то нещо друго, да се пуснат. Кой е виновен да нареди да ги нарежат? И този човек трябва да влезе в затвора за много дълго време. Вие добре напомнете, не ги замразиха, както в Германия, а сега ги размразявате и ги нарязаха. А са нарезани, за да не може никога да се... С каква цел това беше направено? Ами, вижте, това е историята с корупцията и с компрадорите. Когато ти вече веднъж си взел подкупи, те те държат с тези подкупи. И оттам нататък, каквото те ти кажат, ти трябва да го правиш, защото ако не го правиш, ще те изкарат, че си корумпиран и отиваш на кино. Това е начина по който... Това е инструмент корупцията. Инструмент, с който се държат политиците в цял свят. Огромни институции по някакъв начин финансират определени хора, партии, държави, правителства, следствие на което, ако те не изпълняват това, което им е наредено, им се изкарват подкупите и това, с което са ги уличили,
и ги свалят и слагат нови такива, които са гладни и жадни и като влезат вътре ги корумпират и ги купуват и тях и системата се отново и отново възпроизвежда. Но вижте, идва нещо, което не може да бъде спряно. Вижте какво става в Чехия. Там има една партия, която се казва Freedom and Direct Democracy Party. Тя е на един чех, който е от смесен брак, баща му е японец, майката е чехиня. Те в момента са с 16%. И в един момент казват така, ама те са крайно дясна партия. Не, те не са крайно дясна партия. Те искат да защитават националните интереси и да се допитват до хората. Вижте какво става с 4 са в момента кандидатите за сенатори в щатите. Кери Лейк е едната, Джей Пи Венс е другия. Това са хора, които излизат и казват, не може този Deep State да продължава по този начин да оперира и да командва и републиканци и демократи. Трябва нещо ново да се случи. И случая с Кели Лейк е много интересен, защото тя е била 30 години в световните медии и в един момент тя им знае всички номера, с които те са манипулирали хората. И излиза и бидейки един от най-добрите комуникатори, може би в Америка в момента в състезанията, тя много благо, мило и умело успява да обясни как през медиите се манипулират хората. И силата, и тя е в Аризона се е кандидатирала, всички говорят, че тя няма шанс да успее, а допитванията показват, че вероятно тя ще бъде избрана. Защото хората усещат, че тази лъжа, която им се поднася от глобалните правителства, вече не работи.